Тоест няма да бъде записан, но ще видим, не? Аз продължавам да записвам. Вие ако искате. Изпърват някакви малки мапове. Колкото са по-малки, толкова по-трудно мога да се намерим противниците, тъй като като ни спамват, ни спамват на едно място всичките. И по-трудно мога да се намерим. Това съм го забелязал, по-големите можеш да срещнеш 2, 3, 4 човека от друг отбор да ги убиеш, докато в по-малките Токата спава, единия пред тебе е наш, другия за тебе, направо ти отнася главата, защото е от другия отбор. Тъй, като цяло. Майко, не бе. Само с мама в базата на терорягите. Това чакай бе. Ама ние почнахме ли? Аз мисля, че е някаква загрявка, братка. Хе, поймай. Ай, направо ми го спамна, тот бот ли е къпе. Аре! Как така ни умря? Аз не знам на къде тръгна, разбираш. Е, сериозно не. То мой нещо не разбрах какво се случи. Каш так радец. Вой. Хе-хе! Скочите 50 човека, извиняй! Чакай, там са наши. Що стрелям по наши? Да, брат, що? Проблем ли? Явно е проблем. Не, Мираж, по принцип аз не мога да играя Мираж. Ама всички тези са спи 90. Той. Толкова приспаха. Елегантно. И някакъв слава пе гледам. То наш. Чай видим нашата база. Затак ги спамва някой. Няма никой АФК да го стоя да го спамва. Е такъв женчо като дойде са бе. Пей направо ти кава ми се дига кръвното на 300. Признал съм ги хората с АФП са женчовци. Да играят без мен да се видим. Убива ли тази гадина мръсна? Добре! Аз са къде? Ама как и ръчна ме просто! Ако ще дойде ли, ще скоча ли? Сектир, бе! Два може ще спамете на едно и също място, бе.
Оп, оп, FPS, FPS. Или просто от играта нещо се случва. Yes. Oopsie. Това боли. А тук е верно ли имаше много хора или? След мен или някак? Ха! Кубихата. Добре, то мене ме уби. Ей, терасата, терасата, даже не го видях. Не го видях то на терасата. Аре! О, с карма убил. Майка ти деба шанта. Скара ме къл. Щот му убих кила и ревна. Ама то ми зе кила. Тук ги закова. Ама, ай да бях с кара да ми взят те по един по един и ще я бъда на прасичките. Семка ми играй. Ама господин... Да не кажам тво... Абе, пе. Тука ние му издаваме P99, той ми взят с 90, P90, 99, не знам какво е това оръжие, ама... Той ми взе със СМ-ка, брат. Ама айде мри бе, човек! Какъв ти проблема е да мреш един път за винаги? Мама ти стара. Малеле, майко, то ми взе да на рамбо. Зад мене, нали? Какъв е тоя късмет да стръгна с катера и то да ми излезе? Ей, я се скрия там опет. Аха. Ама, аха. Още... Колко? 20. Хе, па той. Та. Па той. Ти сериозно ли не можа да го убия? Ей, много точен бе. Ама защо ми се за те по двама? Да бе. Ме видя съм там, сигурно съм ти в червен. Ау. Това сказа, че нищо няма режа, май-май така ще стане. Не знам какво видя, но добре.
Да, кампер. Значи... Така мадрасите с тая петъчва и сапиоритирам всичките. Макар че да няма такава дума, автоперитирам. Даже не знам как ги каза. Господин крив, много си крив. Господин е точен, много си не точен. Господин... Загръбнаков. Ева бе, Загръбнаков. Да, знам, че ме стреляха и още 50 000 човека. Зад мене. Ама, как ги да е, карай, мана. Даже не знам на кое място бях. Най-со принцип ти играем с 50. А, не, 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 не мираш, не мираш, не мираш, не мираш, не мираш, не мираш! Оф, мираш. Защо то смираж, бе? Кой кефи то смираж, бе? Камперски мап. Мираж. Втори път мираж. 40 минути игра. Супер. Дали ще е разреден на 2 епизода? Не знам, може би. Пау. Аре, топът съм едно тук. Загревка ОД. Почнахме. Behind. Good. Alright. Идем към нашата база, защото там са сигурно половината свят. Хе-хе-хе. Ара! Зад мене ли вече, бе? Ко ми са размрънка се? Единкът мрънка и другите почват да мрънкат. Ще на 2 епизода, тъй като 40 минути ще стане всякак. Като не мога намеря и противници. Ей. То са ни направо закуска. Десерт. Всеки се спира обаче да го убия. Е фрикю. Нормално. Е, 50 човека на едно място, така ли бе? Така ли е, че си говориме? Тупа как излезе. Папар, ей! Говедо. Още 5 кила просто, ми трябва да сменим оръжието. Окей, да, окей! Да не кам друг. Господин полицай, той не беше честен. Ама той полицай, те полицайите не са честни. Ай, ой, ой, ай, ох, ох, ау, боли. Отстрани, нали? Добре. Пам, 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 пам
Тан, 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 тан. Този чакалец. Аз го убих. И мене ме убих. Коста! Добре, почнах се лекае. Аре, бе, двамата ли ни обетува, бе? То много силен, то много игра. Тя се шугурим. Па-па-па-па-пам. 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 Така. Така. Ей, добре ли съм аз? Спази задник. Още! Федин! Федин! Федин я му уби. Ила бе. Ила бе, пиле, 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 пиле. Е! Що ми лагна, бе? Говедо! Не дей ми го взимате! Трябва ми Федин, бе. Федин ми трябва. Майка ти. Алалуя. Люс, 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 люс. Люс, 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 люс. Нап. Нап. Кому, бе? Що ми да помпи? Чакал! Чакал, откачен! Е! Вау! Ей, много точен, бе! Кеке му тресна в каската. Откъде? Аха! Трябва да си изиграя матча, иначе е молевно. Убиваме без да разберат къде е вълът. Най-много го обичам. Добре, оставя ме веднъж да кача там, бе. Те не са научиха, че това е женско поведение. Така. Аре бе, се не видиш. Ама то порито там си тако. Си чакале. Да, бе!
Добре бе, шефе! Шефче! Говедо, шибано. Братко, за тебе! Не, просто. Ай па той е, не стои там. Да, то другия ще ме чак. Естествена! Да не така ста! Нахалник. Така. Това беше това за тебе. Как боби? Мин господ знай. Какво става тук? Аре! Какво стана? Тук последната прави му взема кю. И значи погледнеш и веднага там някой се спамни, братко. Добре, приятели, това е за тоя клип на CSGO. Разбираш ли, малко изнервен, малко луд. Надявам се и забавен за вас. Не, не, мерси. О да, о да, мерси за експито, което ще го използваме. Тъй като не знам колко звезди имам, го правя. Па-па-ра-па-на. Така. Имам 7 звезди. Ей, няма ми стигне ли бе? Добре, ще отворим от тези агентите. 7 звезди. И да видим какво ще се падне. А, ние може да си избереме. Ами ето си изберам. Пампайра. Склад. Ами това не се пада. А, добре. Значи ето те може да не се падне някакъв, така ли? Я да видим кой ще ни са панни. Това е другия май. Джон Ван Хот Какс Сот. Добре, ще играме с този. Колко е в пазара? И да видим кой точно беше. Ван Хот е този. Медик. Така, добре. Я да видим колко струва на обществения пазар. Или ако има някакви сайтове, които може да се пуснат там. Евро и малко е, мая. Евро и 40. Не е зле, не е зле. Така, добре приятели, това е за този епизод на CSGO. Като казах вече, ще бъде разделен на 2 епизода, ама вие ще разберете, що ви го казвам. Така. Минахме ги успешно, малко имаше драма, малко имаше псовни, но разберете ме, малко сложно става. Пък вече следващата мисия, следващата седмица, която е 8-ма седмица, ще гледаме да направим заедно с Аман. Вие го познавате много добре от други клипове, така че очаквайте, просто очаквайте. Снимам на CSGO и понякога път стривам на нея. Като събереме хора, но разликата в ранковете е огромна и аз по някой път трябва да си играя сам. Така че това от мен, ще се видим в следващия епизод на CSGO. А готвен е съвсем скоро, приготвил съм и кука и тайм тества, така че ще видите за какво иде реч. Знам, че от много време няма готвене, но ситуацията е такава. Така че това е. Чао!